Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. През 2024-та българският бизнес може да кандидатства за над 660 милиона лева по процедури от програма «Конкурентноспособност и иновации в предприятията» по линия на Министерството на иновациите и растежа. Със средствата компании ще могат да разработват и внедряват различни видове иновации, да защитят права по индустриална собственост, да въвеждат технологии от областта на индустрия и други. За първи път Министерството на иновациите и растежа ще стартира процедура за повишаване на производствения капацитет на специфична категория предприятия – семейни фирми и такива от творческите индустрии и занаятите. Бюджетът е 117 милиона лева, а допустимите разходи ще са насочени към придобиване на машини, съоръжения, оборудване на софтуер, свързани с производствените цели на предприятията. Помощта за тях ще бъде между 25 000 и 150 000 лева. С бюджет от 127 милиона лева за кандидатстване ще бъде отворена и процедура за разработване на иновации. Безвъзмездната финансова помощ, която могат да получат българските компании, ще бъде между 50 и 500 хиляди лева, като съфинансирането ще бъде до 60%. Подкрепа могат да получат, например, иновации, свързани с изкуствен интелект, с облачни изчисления, с комуникационни мрежи, включително безжични сензорни мрежи и безжична комуникация или управление. Ще се насърчават иновации, свързани с стартиране на серийно производство на български автономни роботи и системи и внедряване в промишлеността. През 2024 година ще стартира и процедура за защита на права по индустриалната собственост в предприятията на национално, европейско и международно ниво. Общият бюджет е 24 милиона лева. С общо близо 102 милиона лева ще бъде подкрепено и въвеждането на технологии от областта на индустрия 4.0 в предприятията. Целта е да се повишат дигитализацията, осигуряването на киберсигурност и поверителност на данните. Минималната финансова помощ ще достига 35 000 лева, максималната 500 000. До 31 януари компании могат да кандидатстват по процедурата за внедряване на иновации с бюджет 293 милиона лева. Минималният размер на безвъзмездната финансова помощ ще бъде 50 000 лева, а максималният е диференциран спрямо големината на компаниите. Със средствата ще се финансира внедряването на продуктови иновации или иновации в бизнес процесите чрез придобиване на дълготрайни материални и нематериални активи. Парламентът прие на първо четене промени в Закона за професионалното образование и обучение, с които се въвежда възможността за обучение от разстояние в електронна среда за навършилите 16 години. Въвеждат се и 4 степени на професионална квалификация. Промените са свързани с плана за възстановяване и устойчивост и са внесени от Министерски съвет. Законопроектът е разработен в изпълнение на Националния план за възстановяване и устойчивост, като целта е правната регулация на обществените отношения в областта на професионалното образование и обучение. С нормативните промени се уреждат 4 степени на професионална квалификация. Първата, за нея се изисква придобити професионални знания, умения и компетентности за извършване на рутинни дейности при неизменящи се условия. Втората степен, нужни са придобити професионални знания при упражняване на професията при изменящи се условия. Третата степен изискват се придобити професионални знания, умения и компетентности за извършване на дейности с комплексен характер при изменящи се условия, както и поемане на отговорност. Четвърта степен трябват придобити професионални знания, умения и компетентност за извършване на широк кръг дейности с комплексен характер. Промените целят повишаване на качеството на професионалното образование и обучение. 50% се увеличават еднократните помощи за раждане на дете. Това съобщават от Министерство на труда и социалната политика. Промяната е в сила от началото на тази година. Помощта се изплаща без доходен критерий за всяко родено живо дете, което не е настанено за отглеждане извън семейството. Промяната е в сила от началото на годината. За първо дете сумата е 375 лева, за второ 900, за трето 450. За четвърто и всяко следващо сумата е 300 лева. Заявления се подават до 3 години от раждането, като независимо кога е подарено заявлението, помощта се изплаща в размера, определен за годината на раждане на детето. С 200 лева пък се увеличава доходът на месечни помощи за отглеждане на дете до завършване на средно образование. Семействата с среден месечен доход на човек до 710 лева могат да получат 50 лева за едно дете, 110 лева за 2, 165 за 3 и така нататък. Социалното министерство очаква подкрепа да получат средномесечно 422 000 деца.
По-висок става и дохода за еднократна помощ при бременност и за месечни помощи за отглеждане на дете до една година. Семейства със среден месечен доход на човек до 810 лева могат да получат 225 лева еднократна помощ при бременност и 200 месечни помощи за отглеждане на дете до една година. Тя се отпуска на бремени и майки без право на обезщетение за бременност и раждане по реда на Кодекса за социално осигуряване. От началото на 2024 се увеличават и месечните помощи за деца с трайни увреждания, както и тези за деца с трайни увреждания, настанени в професионални приемни семейства. При приемане на държавния бюджет за 2024 депутатите гласуваха размерът на еднократната помощ за учениците в 8-ми клас за предстоящата учебна година да е 300 лева, същата сума ще получат и децата от 1-ви до 4-ти клас. Учениците вече ще могат да отсъстват до 15 дни от училище по семейни причини с бележка от родителя. Това съобщи министъра на образованието и науката професор Галин Цоков. В момента тези дни са до 3 с молба към класния ръководител и още 7, но само с санкция на директора на съответното училище. По думите на министъра ще се облекчи редът за тяхното използване, като молбата за всички полагаеми дни ще се подава само пред класния ръководител. Предстои наредбата за приобщаващо образование да бъде публикувана за обществено обсъждане до дни, след което трябва да бъде приета от Министерски съвет. Агенцията по заетостта стартира прием на заявления за обучение с ваучери за придобиване на дигитални умения по програма Цифрова компетентност. Обучението ще бъде финансирано по Националния план за възстановяване и устойчивост. В него могат да се включват безработни, заети лица, като фокусът ще бъде върху лицата в неравностойно положение и тези без дигитална грамотност. Обучението ще бъде финансирано по Националния план за възстановяване и устойчивост. С него могат да се включат безработни и заети лица, като фокуса ще бъде върху лицата в неравностойно положение и тези без дигитална грамотност. Допустимите форми на обучение са присъствена и дистанционна, като се предвижда изплащане на стипендии, средства за транспортни разходи единствено за безработни в случай на дневна присъствена форма. С обучението ще се извършва по учебна програма, утвърдена от министъра на труда и социалната политика. Продължителността не по-малко от 55 учебни часа за базово равнище и не по-малко от 45 такива за средно. Един обучаващ се има право да получи един ваучер за обучение за придобиване на базово и един за средно ниво на цифрова компетентност, като придобиването на средно равнище на дигитални умения ще става след придобито базово. Всяко безработно или заето лице, което желае да кандидатства за получаване на ваучер, трябва да попълни електронно заявление, което може да бъде достъпно от сайта на Агенцията по заетостта. При одобрение на кандидата ще бъде издаден електронен ваучер, а при неодобрение лицето ще получи отговор с мотивите. Допълнителна информация може да бъде получена във всички бюра по труда в страната. Менар Филм Фест, споредно издание в Стара Загора. Програмата му представя най-доброто от игралното, документалното и късометражно кино. И за разлика от традиционните фестивали няма състезателен характер, нито раздава награди. В настоящото издание ще бъдат показани 6 игрални, 1 документален и 6 късометражни филма от Марокко, Ливан, Йордания, Иран, Катар, Палестина и Турция. На 16 януари от 18 часа за 8-ма поредна година София Менар Филм Фест ще открие старозагорското си издание. Фестивалът е създаден през 2009 от Позор с цел да запознае българските зрители с културата и традициите на хората, населяващи Близкия изток, Северна Африка и Централна Азия. Програмата му представя най-доброто от игралното, документалното и късометражно кино и за разлика от традиционните фестивали няма състезателен характер, нито раздава награди. Фестивалът се финансира единствено от своите зрители и съществува благодарение на любопитството им към историята, културата и киното от тези региони. В Стара Загора фестивалът се организира от Артерия, партньорство с Регионална библиотека Захари Княжески. По време на целия фестивал на разположение на зрителите са избрани книги от книжарница в Куфар, които говорят по темите «Дом, път, другите». В настоящото издание зрителите ще видят 6 игрални, 1 документален и 6 късометражни филми от Марокко, Ливан, Йордания, Иран, Катар, Палестина и Турция. Петата поред философска закуска за деца ще се проведе тази събота, 13 януари от 10 часа в детския отдел на Регионална библиотека Захари Княжески. Събитията ще се провеждат през цялата 2024, два пъти седмично. Те са с вход свободен и след предварително записване във Facebook страницата на философска закуска за деца.
Философски закуски за деца е иновативен формат за стимулиране на четенето, разсъждаването и общуването. Той е вдъхновен от книжната поредица «Философски закуски». Събитията са подходящи за деца от 8 до 12 години. Философските закуски са винаги различни. Основната формула обаче е, че децата говорят по трудни теми. Срещите се организират от книжарница в Куфар в партньорство с Фондация Детски книги и финансовата подкрепа на Национален фонд Култура. По време на петата философска закуска за деца с помощта на книгата «Същност и външност» ще търсят отговори на въпроси като «Какво ме е лошото на един мираж?», «Какво се случва, когато отворим шкаф в подредена стая?», «Винаги ли нещата са такива, каквито изглеждат?» и «Как може човек да разбере себе си?». Такива са новините днес. Повече на сайта ни. От нас приятна вечер и спокоен уикенд.